Леле, тук на сцената е много по-различно. Много мислих за какво да ви говоря днеска. И като ги попитах какво точно да разкажа, ми казаха, ми не знам, измисли нещо, ти можеш да говориш. И аз реших, добре, ми ще разкажа някои истории за едни от успешните, горе да успешни, някои много успешни проекти. И всъщност малко интродукция какво научих с времето, което ги правя, което съм ги създавал и в което оперират в момента. Няколко лични заключения, които всъщност, до които стигнах с цяло на времето. Първото нещо, за което кратка визитка има тук, доста интересна. Първото нещо, за което си бих искал да ви споделя, че скоро много мислих за социалното предприемачество. И се оказа, че всъщност аз съм не обикновен предприемач, ами доста социален предприемач и осъзнах, че единствената разлика между обикновените предприемачи и социалните е това, че едните правят продукти и услуги, които да са в полза на обществото и природата, а останалите, много голяма част от тях е единствено финансовите интереси, например. Нямам повече да спирам на тази тема. Знаете какво разбрах и каква е според мен разликата между успешните предприемачи и не толкова успешните? Всъщност хората, които успяват да си да реализират идеите си и тези, които не толкова успяват. Просто едните не искат достатъчно. И под не иска не им прави точно това, което си мислите в момента. Наистина не искат достатъчно. Или по-точно не са готови да поемат отговорността, която трябва, за да може техната идея да се реализира, независимо колко е мащабна или колко е малка. Защо? Това е най-любимият въпрос. Много малко хора си задават в дълбочина въпроса защо. Почти всеки от вас има идеи, съм сигурен, че сега ако всеки излезе на сцената, ще сподели страшно много брилянтни идеи. Обаче малко от хората успяват да си договорят вътрешно на въпроса защо точно тази идея, защо сега, защо България, защо днеска. И много голяма част от хората, които правят неща и се случват наистина добре, отговарят защото идеята е готина, защото ще се реализира добре, защото обществото има нужда от това. Обаче това, което аз забелязах че на моята работа е, че най-успешните хора в света, включително и моите най-успешни проекти са, когато съм си отговорил на въпроса защото аз и когато съм се поставил на първо място нуждите личните на моите си. Тоест, защото аз съм такъв и такъв. Защото аз искам да постигна нещо за себе си, примерно, на първо място. Защото аз мечтая за нещо, а не защото проектът е добър или защото някой би го харесал. И всъщност осъзнах, че от всичките организации, които или опити съм направил, имам много от тях проверени, просто защото съм направил нещо с идеята, ами тя идеята готина се реализира и ще помогне на много хора. Да, обаче, когато вътрешно нямам нужда от нея, не мога и да вложа 100% от себе си. Съм сигурен, че и с вас така. Защото кой е най-важният човек във Вселената? Това си ти. Всеки един човек е най-важен за себе си във Вселената и независимо каква идея се опита да реализира, най-важното нещо, което трябва да постави на първо място е себе си. И тук думата егоизъм излиза не в това значение, в което всички я знаят в България, ами егоизъм, его, като може да проявите значението в британския речник, например. И всъщност най-важното, което са моите проблеми. И сега ще ви разкажа много накратко за някои организации, които много от тях са, според хората са много успешни, аз съм си поставил много големи цели. И как се стигнаха до тях? Като бях много малък, много обичах да играя в футбол. Обаче, тъй като вече бях станал на 14-15 и беше късно да ходя да се записам да тренирам, да вляза в голям клуб. И реших, че много ми си играе в футбол. И на 15 годишен, след като имах доста опит в учебна компания, една от програмите на Junior Achievement, където съм израснал наистина доста, реших какво да направя, ми за да играя в футбол, ми трябва хора, с които да играя и искам и публика, защото нали, трябва да сме някой да ни гледа. И реших да си направя футболно първенство. И най-интересното беше, че събрах тук двама-трима приятели, които се вкараха в идеята заради мене и супер ентусиазиран реших, че ще направя всички интернет форуми, тъй като бяхме много запалени тогава по интернет форумите. Ще направим едно първенство и ще обединим всички интернет форуми. В момента, в който идеята ми се изчисти, ходих да я разказвам на хората, отидох вкъщи реакцията беше, бях си сядал на учебниците, не се занимава с глупости. И аз си казах майната му, отивам в училище да разкажа на хора, които трябва, отидох там, отговорът беше същия. Това, което направихме малко по-късно, всъщност е, че чудех какво да направя, писах на Българския футболен съюз няколко имейла и някакси се добрах до Боби Михайлов. Ходих в това и всъщност реакцията ни, дори не стигнахме до него, реакцията там беше на колко години сте? На 15. Добре, може ли първо да си завършите уроците, седнете си на задница да учите и после занимавайте се с сериозни работи. И ми в момента това първенство го стартирах на 15 години, в момента е най-голямото футболно първенство за любители в България. Участват всяка седмица над 600 човека, 9 месеца в годината, всеки уикенд. И всъщност това е един от проектите, които преди няколко месеца продадох, защото просто... Като пляскате ми взимате от времето, тук ми брои тук един часовник. И
Всъщност това е един от проекти, които сега тепърва продадох, просто защото стана толкова сериозно и толкова силно това първенство, че аз вече не съм достатъчно добър и ме изгоних от моят отбор. И се наложи просто за да го подаря на някой, който наистина ще вложи 100%, и като аз се фокусира върху по-мащабни проекти вече. Опа, това не даже го показвам. Добре, имах един въпрос. Колко от вас занимават с личностно развитие, обаче... Оле-ле... Добре, аз имах много голям проблем, като бях малък с майка ми и с няколко хора около мене. Постоянно се карахме. Всеки път, който се прибира вкъщи, се избивахме, все нещо е криво, все нещо не работи. Около мене всички казват, че имат проблеми с родителите си, и това е нещо напълно нормално. Другото нещо интересно се оказа, че много хора около мен постоянно се оплакват, постоянно нещо не им е наред, някой друг им е виновен. И преди няколко години гледах един филм, съвсем случайно ми попада на английски, пътовчет ми го донесе от Щатите, мисля, че. Стоя няколко месеца на DVD-то, случайно един ден го гледах. The Secret се казва филма, нещо уникално. Всички сте го гледали, нали? Естествено. Добре. Това нещо, което се случи, е, че в момента, в който видях този филм, казах, това нещо трябва да го пусне на майка ми и всичко ще се оправи. Обаче, тъй като беше на английски, а все още в торентите го нямаше никъде, първото нещо, което направих, викам, аз ще им пиша на създателите, дали мога преведат на български. И те ми отговора им след няколко дни, веднага по имейла беше, ми, ние не можем, обаче, ако искате, може да ви дадем правата да го преведете. И аз казах ми, добре. Събрах няколко, нали, пари на заем, естествено, и така нататък. Купихме роялти, физ и така нататък. Помогнаха ни в Sony Films да го преведем на български, дублиран. И всъщност това се оказа, че в момента 3 години подред е най-продаваният DVD филм в България на всички времена. Продавахме няколко хиляди копия, а до сега DVD-та в България не са се продавали толкова никога. И най-интересното беше, че в момента, в който го пуснахме в продажби, вече го бяха свалили нелегално над 250 хиляди човека. И въпреки това се продаде толкова много. И това е всъщност един проект на една организация, която стартирах, Mastermind. Даже колегите са тука. Боги, мой, помахаш малко. Ако някой иска, може да се запознае с Боги. Това е един от друг мой много успешен проект. Това ми е първата компания, с която стартирах, бях на 18 години. И всъщност, за да я презентирам много набързо, аз в последния момент правя всичко естествено и не можах да подготвя материали за турбичките. Обаче, ако си пуснете бутута на телефона, ще получите някои изненади, които съм ви подготвил. Така че може да... Ама после, защото сега има... Скараха ми се, че това не трябваше да го казвам, но нищо сега. И всъщност тази идея малко социална, като ходих на училище, много ме дразнеше, че в спирките няма какво да правя, докато чакам автобусите. И всъщност първата ни сериозна кампания беше, че бяхме монтирали в 30 спирки в София за няколко месеца бут от сървъри. И хората, докато чакат трамвая и автобуса, можеха да си свалят информация за спортни събития и резултати от матчове и разни такива работи. Това е една фондация, в която участвах в реализирането на няколко проекта и ми е много на сърце, защото се занимава с деца сираци. И най-интересното беше, че 2007, 2008 и 2009 година успяхме да направим най-големите проекти, образователни проекти за деца сираци, прави някоя в България. Всяко лято за повече от месец събирахме между 60 и 90 деца от всички домове в България и ги правихме във Варна в една станция на социално министерство. И направихме уоркшоп за тях, събирахме пари от Коми въже, който ни даде там. Страшно много фирми, страшно много хора, които ни помогнаха с транспорт, с храна, с всякакви такива неща. И проектите се реализираха уникално яко. И не знам, вече няколко стотин деца са минали през това нещо. Обучавахме ги английски език, работа с компютър, управление на мисленето, на целите. И успеваемостта ни е няколко, повече от 10%, тъй като всъщност около 10% деца си намериха работа до 2 месеца след като завърши проекта, което е уникално яко, защото цялото правителство не може да направи такава успеваемост. И това е последния проект, за който премисляше времето, исках да ви разкажа. Това е нещо, в което в момента съм на 100% и най-новия проект. Целият екип на организацията е тук. Тъй като доста време се занимавах с Junior Achievement, с доста други организации и най-големият ни проблем беше това да намерим финансиране. И много време се чудих как да накарам компаниите да инвестират в нещата, които трябва. Защото страшно много компании дават пари за социални дейности, обаче все ми се струва, че нещо не е както трябва. И събрах много една група от ентусиасти, 4-5 човека, много готини хора. Мисля, че са най-уникални хора, които съм срещал в последно време. Вече 6-7 месеца абсолютно доброволно създавахме тази организация, направихме огромен портал. И в момента създаваме първата бизнес мрежа за социална отговорност в България, като части от нея са нестопанския сектор, медийния сектор и корпоративния сектор. И всъщност искаме да ги свържеме по интереси, т.е. да посъветваме компаниите къде да си дадат парите, в кои. И по какъв начин да има най-голям ефект тяхната инвестиция и да най-голяма възвръщаемост след това, да ги образаваме малко. Мисля, че такива млади хора, ние в момента се учим и го предаваме това нещо нататък, така че с ваша подкрепа съм сигурен, че ще стане нещо много сериозно. По-друго остана.
А, и тъй като преди време, това е пак един мой проблем, много ни бяха сметките за телефона, сигурно съм и вие имате такива проблеми. И чудихме се как да направим така, че сметките за телефона в офиса да са ни безплатни. И най-интересното, което се случи е, за да направим сметки за телефона безплатни, решихме да направим сайт, за който да подарим безплатни разговори на цяла България, защото по този начин и нашите ще да са безплатни. И всъщност създадохме един сайт Chaos.bg заедно с нашите партньори от VIP Solutions, в който като влезеш до три кликания можеш да правиш да провеждаш безплатни разговори с над 40 страни в света по стационарни телефони и в някои страни и мобилни и малко по малко се увеличават. Така че по този начин направихме нашите разговори в офиса безплатни и на още няколко всъщност в сайта, тъй като е международен, може би на милиони хора. И това е нещо, в което вярвам отново малък, The Secret, обаче просто стои брандинга. Независимо дали вярваш, че можеш да постигнеш нещо или че не можеш да го постигнеш, и това се случи, сте прави. Мерси.